Светът е оцелял, защото се е смял. Това е клише, но то е станало такова, защото е истина и то е открита много отдавна. Казал го е Радой Ралин. Ние всички знаем как се чувстваме, когато се смеем. Леки, щастливи, усмихнати, настроението ни се повишава. А знаете ли защо е така? Защото когато се смеем, в тялото ни се отделя хормони на щастието. И освен че смехът подобрява нашето добро настроение, той влияе благотворно и на тялото ни. Според изследвания, смехът може да излекува много смятани за нелечими болести, като диабет и дори рак. Вие колко пъти се смеете в един обикновен ваш ден? Малко или дори никак? Време е да промените това. Как? Като се включите в курса Super Jump, в който едно от упражненията е точно насочено към смеха. Когато се смеем заедно с други хора, ние се смеем 30 пъти повече. Това твърди едно друго изследване. Аз съм присъствала много пъти на това упражнение в курса и знам, че усещането наистина е великолепно. Не може да се опише, трябва да се изпита. Идвате ли при нас да се посмеем заедно? Ако ви заинтригувах и ако ви е интересно да разберете как точно да го направите, напишете ми в коментар смях. Ще се свържа с вас, за да ви кажа как да се включите и какво да направите, за да можете да се смеете повече. Много да ви е хубав деня и не забравяйте да се смеете. Това няма да ви навреди, само ще ви помогне.